и кокошка. В бедняшки селски двор, след кал и смет, живееше Петел на пет, със своята кокошка сива, съпруга вярна, работлива. Един след друг течаха дни, в тревоги, грижи, изпитни, но нека хляба да не стига. Отгледаха те дечурлига, разхождаха се важно двама. Той каже не, тя няма. Той каже да, тя да, готово. Изобщо със едничко слово, в живота тежък и суров, течеше тяхната любов. Петелът казваше: една в света е моята жена, коя с нея ще се мери, как ме наглежда, как трепери над всяко зрънце, над троката и как се грижи за децата. Зато и с всеки ден и час по-силно я обичам аз. Така изреждаха се дни, а животът се мени. Стопанство в село основаха и в птицефермата прибраха кокошката и Петля. То беше песни, радост, смях. Край на мизерията вече, светът е наш. Петелът рече: фахолство, почит най-голяма, от днеска ще живеем двама. И ето, седмица не мина, заглади Петлю перушина, изправи гребена червен и в миг видях се обкръжен от вред с кокошки хубавици, все младички и нежни птици, и роделанди, и лихорни. О, как са мили и покорни, с извити шийки, бяла гръд, танцуват сякаш не вървят. И все го гледат, и се кланят, и все пред другите го хвалят. И какъв Петел! Запазен, свеж, мъжествен изглед, нрав горещ. И ето, всичко бързо става. Петелът взе да закъснява, с чуждите кокошки сам излиза, ходи тук и там, зранцаните си най-отбрани, и кътка, и се кокошини. Петел да си на тези години. А вечер късно се завръща, седи сърдит, намръщен, лош, за пиленцата си нехае, кокошката гълчи и ругае. Тук ще стоиш, нали си квачка, на полога, навън ни крачка. А тя го слуша мълчалива, седи сама, сълзи пролива. Ще разбере, той ми е мъж. Но най-подир взори веднъж, Петелът скоцна на стовора и възвести навред из двора: не мога да живея аз с таз кокошка нито час. Тя ме срами, тя ме излага и въобще не ми приляга. Аз се издигам, аз раста, ще се гордее с мен света. А тя е проста, мързелива кокошка, при това и сива. Тежи ми брачният ход, не мога повече, развод! Завършвам баснята си тук, познавам не един съпруг. Издигне се и в миг тогава жена му проста, грозна става.